السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيخ يعقوب علي الفاني Днес ще продължа да споменавам събития, свързани от живота на обещания Месия, Хазрат Месих Мауд алейхиссалам, относно неговата доброта и щедрост, които са един прекрасен пример демонстрирайки неговата доброта и щедрост. Обещания Месих алейхиссалам е проявявал доброта дори към онези, които му се противопоставяли. Например, Мирза Имамудин е бил един твърд противник на общността и се е противопоставил на семейството на обещания Месих алейхиссалам, докато обещания Месих алейхиссалам не можел да понесе противопоставянето по религиозни въпроси. Той пренебрегвал всички противопоставяния относно свързани към светски неща и въпроси. В различни моменти Мирза Имамудин се нуждаел от финансова помощ и обещания Месих алейхиссалам не се е поколебал да му помогне. Всъщност, въпреки че получил тази помощ от обещания Месих алейхиссалам, Мирза Имамудин продължил да се противопоставя. Например, веднъж, когато Мирза Имамудин имал проблеми с продажбата на своя кон, обещания Месих алейхиссалам му помогнал, като го изпратил при Хазрат Хаким Молви Нурудин разилянху, заедно с собствената си препоръка, за да му помогне да продаде коня. Трябва да се знае ясно, че Мирза Имамудин е бил един явен враг на общността и на обещания Месих алейхиссалам. Но обещания Месих алейхиссалам не се е поколебил дори за кратко да му
прави добро и да получи полза. В едно писмо е записано, че Хазрат Хаким Молви Нурудин Разинаху то тогава обещания Месия алейхиссалам е препоръчал и е поискал препоръчително писмо до Хазрат Хаким Молви Нурудин Разинаху, написвайки препоръчително писмо, в който е целяло да помогне на този враг да продаде своя кон. Това е днес един прекрасен пример, че как той е помагал дори на своите врагове и освен на враговете си, на хората, които са търсили помощ от него. Веднъж в Кадияне живял един известен индуист, който е бил голям противник също на обещания Месия алейхиссалам на общността. Той е бил един известен човек, който е правил дебати и бил е враг. Към края на живота си този човек се озовава в финансови затруднения до степен, че не може да си позволи дори основните неща от първа необходимост за живот. Въпреки противопоставянето си, той е посещавал обещания Месия алейхиссалам и му обяснявал обстоятелствата си. След като обещания Месия алейхиссалам, пренебрегвайки цялото му противопоставяне, е дал на човека малко пари и му казал, че по-късно ще му даде още повече. И всъщност това човек се връща при обещания Месия алейхиссалам на всеки няколко месеца, за да получи пари за издръжка. Веднъж след намаз Зохър обещания Месия алейхиссалам е видял един човек, който са му предали, че една жена имала голяма нужда от помощ. Обещания Месия алейхиссалам е направил добро на тази жена, като улеснил нейните проблеми, като й помогнал.
И поради тази помощ тя се е била променила изцяло в един добър, прекрасен характер. Тя се промени, като преди това е била един също открит и явен враг на общността. Един друг пример за Мохамед Бек, поради което отношенията поради съпругата на Хазрат Хамид Али Разиянху разказва, че Ушайм Силисилам е поемал разходите на семейството й, когато обещания Месия Алейхиссалам се бил поръчал да си направи жилетка. Той е поръчал същата и за Хазрат Хамид Али Разиянху. И веднъж, когато на съпругата на Хазрат Хамид Али Разиянху е било студено, той казал, че може да носи тази жилетка, която обещания Месия Алейхиссалам му бил дал, тъй като тя е била направена от един добър тежък плат. От тези примери е ясно, че обещания Месия Алейхиссалам е бил изпратен от Аллах и с идеята и целта да помогне и реформира човечеството към по-добро. Шейх Якуб Али Сахиб е написал, по времето на своята младост, до края на възрастта му, е била такава, че до последно той се е закачал с семейството на обещания Месия Алейхиссалам, дори до степен, че дори до такава степен, че неговите финансови нужди са били до степен на нула и той е търсил, не е могъл да покрива дори основните си неща от първа необходимост. И въпреки това той е отишъл при обещания Месия Алейхиссалам да потърси помощ и обяснявайки обстоятелствата си, след което обещания Месия Алейхиссалам, пренебрегвайки цялото му противопоставяне, е дал на човека малка сума пари и след известно време обещания Месия Алейхиссалам му наредил на първия халиф на Хазрат Хаким Мавлви Нурудин да се погрижи за неговите нужди и да му даде каквото е нужно.
И в замяна първия халиф, Хазрат Хакимулин Нурудин, не е очаквал замяна и отсреща нещо да получи, а дори е помагал и си тръгвал. Хазрат Ахмад е написал, Баширудин Махмуд Ахмад Разилан е написал, втория халиф, в своята книга, един човек, който е бил проповедник от християнската общност, е написал относно обещания Месия алейхиселам, че обещания Месия алейхиселам е бил един добър, прекрасен човек и е имал една пряка връзка с обществото и създанията на човечеството на Аллах. Той е бил един добродетел, който е помагал и покривал нуждите на хората. Дори имало е такива хора около него, които са били да дарят своя живот за обещания Месия алейхиселам в чест на любов и обич към него. Обещания Месия алейхиселам дори е провъзгласявал в своите срещи и събрания, че аз съм готов да помагам и посрещам разходите и нуждите на своите врагове, ако те имат нужда, тогава да дойдат при мен. Един враг, който се е кълнял, че ще обиди с лоши думи обещания Месия алейхиселам, обещания Месия алейхиселам е казал, в своя открита реч, като заявявал, че аз ще покривам и ще помагам на своите врагове. Мия Фахрудин Сахиб разказва, че обещания Месия алейхиселам веднъж един човек е дошъл и е търсил палтото на обещания Месия алейхиселам. Втория халиф разказва, че съпругата на Хазрат Хамид Али Анху, че обещания Месия алейхиселам
е поемал разходите на семейството й и когато обещания Месия Алейхиссалам си поръчал да си направи жилетка или палто, той е поръчал същата и за Хазрат Хамид Али разиланху. Веднъж, когато на съпругата на Хазрат Хамид Али разиланху и било студено, той казал, че може да носи жилетката, която обещания Месия Алейхиссалам му бил дал, тъй като била направена от топъл плат и тя го направил. Обещания Месия Алейхиссалам случайно е срещнал и като видял, той е имал същата жилетка и я попитал на шега, с усмивка, с лекота дали е взела неговата жилетка. Тя отговоря, че всички дрехи и храна, които имат, наистина са резултат от добротата и щедростта на обещания Месия Алейхиссалам. Обещания Месия Алейхиссалам е отговорил, казвайки, че яжте и пийте и ползвайте това, което ви се е дало. Веднъж обещания Месия Алейхиссалам е срещал и поддържал човек, който е искал да се образува в Кадиян. И когато обещания Месия Алейхиссалам е давал неща на другите, това никога не е било за показност, а по-скоро е било за да угоди на Аллах и от състрадание към човечеството. Така щедростта на обещания Месия Алейхиссалам често се е проявявала тайно. В Кадиян е имало сирак, чието разходи и образование са били финансирани от обещания Месия Алейхиссалам. По-късно той е започнал работа в вестник Бадър в Кадиян с заплата от 12 рупии. И един ден обещания Месия Алейхиссалам попитал за него и научил, че заплата му е 12 рупии. Обещания Месия Алейхиссалам си помислил, че това може да не е достатъчно, за да покрие разходите му. Затова обещания Месия Алейхиссалам тихо минал покрай стаята на мъжа и сложил вътре пакет с пари, един плик с пари. Мъжът нямал представа откъде се е взел този пакет и едва много по-късно е бил научил, че е дошъл от този подарък от обещания Месия Алейхиссалам, който тихо му е помогнал да покрие всичките си разходи. Обещания Месия Алейхиссалам е помагал тихо на нуждаещите се, още преди да са били казали своята нужда. Той ги разбирал. Веднъж обещания Месия Алейхиссалам не само някога или никога не е отблъсквал никого, който е имал нужда, но и предварително е разпознавал човека в нужда, която може да възникне и я е задоволил. Например, веднъж през зимата обещания Месия Алейхиссалам е дал на един новодошъл в Кадиян малко пари, за да си купи топли дрехи. Мъжът не бил поискал нищо, но обещания Месия Алейхиссалам усетил, че може да има нужда и след това я задоволил, помагайки
неговите нужди. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की खिदमत में Разказва се, че веднъж वो बयान करते हैं कि मैं जब कभी हज़रत की खिदमत में आता तो हमेशा मेरा किराया अदा करने के लिए तैयार होते थे, मगर मुझको क्योंकि ज़रूरत न होती थी मैंने कभी लिया नहीं। लेकिन हज़रत की रूह सखावत इस कदर अजीम शान थी कि आप बगैर इस्तिफ़सार неговата душа и дух на Обещания Алейхиссалам е била толкова топла, और अरब से बाज че разбирал нуждите на човек औकात बेशकरार रकूम ज़ादे राह के तौर पर दे देते, क्योंकि हजूर जानते थे и दूर दराज से помагал с колкото може и каквото може на хората. कि अक्सर इस किस्म के साइल भी आ जाते जो आमतौर पर सवाल न करते मगर रुका लेकर देते और किसी को ये मालूम न होता Идвали са много उसने सवाल хора, किया है। които लेकिन जब हजरत अब्दुल अंदर से साइल търсещи, से कुछ но पूछते не са तो उनको казвали पता लगता реално и या कभी अंदर точно से какво имат нужда и какво искат. कि तुम बैठो И така Обещания Месия Алейхиссалам लोग उस ख्याल से ги разбирал, че सब आएंगे какво искат и за какво са дошли. मतलूबा चीज नकदी या कपड़ा लेकर आ रहे हैं। Обещания Месия Алейхиссалам не само никога साहब कहते हैं मियाँ जी निजामुद्दीन अहमदी साकन कपूरथला ने разказа се, че веднъж Мия Низамудин, който е бил беден човек, हजूर को नजर के е тръгнал пеша от जजाकुमुल्लाह कहते Капуртала до Кадиян, за да посети निजामुद्दीन обещания Месия Силам. तो हजूर ने И при пристигането си в Кадиян, साथ той е поднесъл 2 рупии लाए като подарък на обещания Месия Селам. Няколко дни по-късно, когато Мия Низамудин कि मुंशी जफर се канел да си тръгне, वजीर обещания Месия Селам му дал 7 मुंशी или 8 рупии खाना मुलाजम като पодарък при заминаването си. पेंशन हुई गुजारा उनका बहुत तंग हो गया रिटायर होने के बाद Той обещания Месия Селам е полагал грижи वहाँ चले गए। за тези, които खत लिखा कि जब तुम कादियान जाओ तो मुझे साथ ले जाना। बड़े मुखलिस са искали, наистина са имали нужда. तो उनको साथ लेने Обещания Месия Селам е бил много внимателен в това да помага на онези, खाना पकवाया които му служат. लगा कि उन्होंने कोई बर्तन Мунши Зафар Разиданху разказа, че веднъж ये हाल था по случай Ид Байрам तो कहते हैं платът за тюрбана му бил мръсен. И това било така, че защото той дошъл в हजरत साहब Кадиян само за няколко дни, रात का но в крайна сметка останал по-дълго, използвайки ये रुपया आप повторно своите дрехи, चुनाचे 2 रुपया उन्होंने हजरत साहब की खिदमत में पेश कर दिए। които бил донесъл за това и което е трябвало да бъде кратко пътуване. तो हजूर ने इजाजत फरमाई Затова, когато настъпил Ид, той решил да отиде на मुंशी साहब को लाकर दिए пазара, за да си купи нов плат, और अर्ज की कि който да връзва като тюрбан. मैं हजूर से लूँ Докато вървял към пазара, Обещания Месия Селам го повидял и го попитал къде отиваш. फिर मेरे समझाने पर Мунши Зафар обяснил, че ще си купя парче плат, दिया है। което да връзва като тюрбан. Точно тогава Обещания Месия Селам свалил своят тюрбан и го साहब भी लिखते हैं подал на Мунши Зафар, का बहुत बड़ा казвайки, че ще отиде इसके लिए खुद и ще си връзва друг тюрбан. इंतजार फरमाते थे। Тази доброта и щедрост ईद का दिन था कहते हैं कि मेरा साफा оставили дълбоко впечатление в Мунши Зафар. निकाल कर आते थे लेकिन जब यहाँ आते कादियान तो हजूर का हुक्म देते कि यहीं कुछ दिन रहो तो फिर हमें मुलाजमत चले जाने का भी ख्याल ना होता और हम वहाँ रहते। इसी तरह ईद का दिन आ गया एक दफ़ा जब हम आए तो और मैं एक ही साफ़ा लेकर आया था यानी सर पे बांधने वाला कपड़ा पगड़ी लेकर आया था वो मैला हो गया। मैंने चाहा कि बाज़ार से जाकर ख़रीद लाऊं Обещания Месия Селам е मुझे देख लिया और आपकी फरासत तो खुदादाद फरासत थी। पूछा कहाँ जा रहे हो? усещал нуждите на मेरा साफ़ा मैला है хората मैं बाज़ार से ख़रीदने जा и се винаги се е бил погрижвал शरीफ да помогне за нуждите на хората. आपको पसंद है आप ले लें।
до такава степен, че давал всичко от себе си, за да угоди и помогне на хората. Веднъж обещаният Месия алейхи селам още не бе се провъзгласил. Беше си поръчал един плат, ходейки на една разходка, тогава обещаният Месия алейхи селам. С него е бил и неговия син. Обещаният Месия алейхи селам е видял по време на разходката си едно дете, което върви бос по пътя, и го попитал дали обещаният Месия алейхи селам е забелязал, че детето е босо, и го попитал защо нямаш обувки. Детето отговорил, че ние сме много бедни и нямаме нищо. Обещаният Месия алейхи селам така направил, че взел и изкарал своите обувки и ги е дал на момчето, и той се е прибрал бос вкъщи. Обещаният Месия алейхи селам е последвал съвършения пример, характер на светия пророк салалаху алейхи ва салям. По този начин, според мъдростта, е имал моменти, когато обещаният Месия алейхи селам е решавал да не даде на някого това, което търси. Например, веднъж някой отишъл при обещаният Месия алейхи селам и казал, че негов роднина е починал, но няма достатъчно пари, за да организира погребението му. Вместо да даде на мъжа това, което е поискал веднага, обещаният Месия алейхи селам е изпратил един от своите сподвижници, за да придружи мъжа и да се погрижи за погребението. Малко по-късно сподвижникът се върнал усмихнат и казвайки, че мъжът е измамник. По пътя мъжът се опитал да убеди сподвижника да не отива повече и просто да му даде малко пари. Когато сподвижникът настоял, че ще отиде с него, мъжът признал, че е излъгал и че всъщност няма починал член на семейството, и по-скоро това бил неговият трик, начин за да получи и излъже за малко пари. Но така обещаният Месия алейхи селам много мъдро се въздържал от даване на пари веднага. Обещаният Месия алейхи селам е усетил, че този човек нещо има, което крие, и затова е решил да потвърди това нещо, което се търси, и в същото време е дал урок на този човек, че да не употребява лъжата в бъдеще, а като му трябва нещо да казва истината.
तरह एक मरतबा कहीं से खत आया कि हम एक मस्जिद बनाना चाहते हैं और तबरकन आपसे भी चंदा चाहते हैं। Веднъж ने फरमाया е дошло писмо за обещание Месия Силам. मगर जब कि खुद हमारे यहाँ बड़े-बड़े अहम और ज़रूरी सिलसिले खर्च के मौजूद हैं जिनके मुकाबले में इस किस्म के खर्चों में शामिल होना असराफ मालूम होता है, तो हम किस तरह से शामिल हों। यहाँ जो मस्जिद खुदा बना रहा है वही मस्जिद अक्सा है, वो सबसे मुकद्दम है। अब लोगों को चाहिए कि इसके वास्ते रुपया भेजकर सवाब में शामिल हों। Веднъж обещание Месия Силам получил писмо, че да изпрати малко пари за построяването на джамия като берекет. Обещание Месия Силам е отговорил, че в момента не може да се даде, тъй като имаме और फरमाया खूब हुआ, दरअसल मेरा जी नहीं चाहता था कि मैं कुछ दूं तुम्हें जिस तरह की तुम да се даде като बहुत हैं और मुझे इसमें इसराफ मालूम होता है। नमाज़ें तुम लोग पढ़ते नहीं और दिखावे के लिए मस्जिद बनाते हो। बच्चों को भी बच्चों की ख्वाहिश के मुताबिक अता फरमाया करते थे। चनाचे हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब लिखते हैं са потърсили като пари за построяването на джамия. Тогава Хазур е отговорил, че मोहम्मद उमर साहब कादियान ने बयान किया има по-важни неща, които трябва да се направят कि मेरी लड़की अजीज़ा и джамия има построени доста, मोहम्मद उमर साहब че в момента не може да се даде такава сума. 1902 में И отново получил писмо, че дори една малка част да бъде дарена, но и тогава той е дал една малка част за тази джамия. भी अक्सर औकात साथ जाती थी। Относно щедростта на обещания Месия Алейхиссалам जाने के बातें याद नहीं रही се простира и до децата. याद है कि एक दफा Веднъж, докато обещания Месия खाना खा रहे थे, Алейхиссалам е закусвал, मेरी छोटी लड़की ने रोना शुरू किया। हजरत साहब ने दरियाफ्त किया कि той е чул क्या वजह है, तो едно малко момиченце रोटी मंगवा कर दे दी да плаче मगर लड़की चुप नहीं। и попитал майка й हजूर अलैहिस्सलाम какво иска. करने पर अर्ज की कि ये वो Майката отговорил, че иска нещо за ядене वो रोटी и затова обещания Месия Алейхиссалам и дал нещо за ядене. रोटी जो थोड़ी थी Обаче малкото момиченце продължило да плаче. Обещания Месия Алейхиссалам попитал, защо все още плачеш? वालों की सहूलत का भी ख्याल रखते थे। На което майката отговорила, че малкото момиченце иска същата храна, която ядял обещания Месия Алейхиссалам. И след това обещания Месия Алейхиссалам дал на малкото момиченце तो आप फौरन फिक्र में храната, която е ял и той. उसने भेजकर बहुत तेज दौड़ने वाले बॉर्डर तलब किए जो तालिब इल्म पढ़ते थे उनको बुलवाया। चुनांचे उस वक्त किबला भाई अब्दुल रहीम साहब नौ मुस्लिम बोर्डिंग के सुपरिटेंडेंट थे। उन्होंने कहते हैं मुझे भी और 3-4 और लड़कों को रवाना किया और इस पार्टी का लीडर ये कैप्टन खाकसार को बनाया। जब हम हुजूर के पास गए तो हुजूर ने बड़ी शफ़क़त से फरमाया कि आप लोगों को बड़ी तकलीफ़ हुई है, मैंने बुलाया Обещания Месия Алейхиссалам और मुझे हो सकता है मुझे देर भी लग जाए और फिर ना पड़े और भूख भी लगे, इसलिए आपने मुझे बहुत सी रोटियां दी और फरमाया कि रोटियां और सालन दाल के तौर पर पका हुआ था। е हुजूर खुद помагал на хората मैं तलाश में и не е връщал хора с празни ръце. तो किबला शेख यकूब अली साहब इरफानी जनाब मीर साहब को लेकर उसी वक्त हाजिर हो गए और मिल गए, इसलिए हम नहीं गए। लेकिन हुजूर इस्लाम की शफ़क़त अपने खादमों से भी ज़ाहिर होती है। हज़रत मोहम्मदी
С неговите дела се разбират неговите добри дела и неговите качества, неговото служене към обществото. Много пъти той е изкарвал храната от вкъщи и я слагал в джамията да ядат хората от тази храна. В предишната си проповед съм разказал за една случка, при която обещаем Месия Селам е използвал бижутата на жена си, за да покрие разходите за кухнята. След това някой попитал дали това означава, че съпругът може да използва бижутата на жена си, за да покрие разходите си. Тук искам да изясня ясно и искам да кажа, че трябва да е ясно, че обещание Месия Селам е взел това като заем от жена си. И по подобен начин е записано, че по време на суша обещание Месия Селам е взел заем от жена си, за да покрие домакинските разходи и разходите за кухнята лангър, където общество, ахмадите и нуждаещите се хранили. По-късно, след като получил малко пари, обещания Месия Алейхиссалам върнал заема на жена си. И се разказва, че хора са видяли как обещание Месия Алейхиссалам е върнал заема към съпругата си. В Кадиян някои селски жени обещане Месия Алейхиссалам дори жени са идвали да търсят от обещане Месия Алейхиссалам, дори не са измивали ръцете от работа, направо са отишли да търсят от него. Обещание Месия Алейхиссалам им давал както лекарства, така и храна и нужди, неща за техните нужди. Хазрат Шейх Хусейн Сахиб разказва, че е написал да е поискал 10 рупи от обещание Месия Алейхиссалам. Обещание Месия Алейхиссалам му дал. И характерът на обещание Месия Алейхиссалам е бил такъв, че не отказва и да не отказва. Такъв е бил неговия начин. Разказва се за една храна, която имала много берекет в нея, когато Месчид Мубарак е била изпълнена с гости и както са ядяли, се напълнила още толкова гости вътре. И сега не е било уместно, че едните други да гледат. Това е било срещу неговите отношения. Тогава
въпреки че е казал да се сготви в повече, поискал съдовете с храна пред него, протегнал ръцете си за молитва и казал, че сега изкарай за всички от тази храна, Аллах ще даде беркет. И алхамдулилlah, храната е стигнала за всички и са се нахранили достатъчно. Мия Абдулла Сайб разказва, че обещаем се сам ме е казал и ме е извикал и съм видял това нещо. Аллах е дал много беркет в тази храна. Понякога обещаем се селам е седял в една овощна градина със своите приятели и в тези случаи обещаем се селам отново проявявал своята щедрост с щедростта си, като раздавал различни плодове на всички, които са седяли с него. Това са няколко разказа за щедростта на обещаем се селам, която той е проявявал, следвайки своя учител, светия пророк, салалаху алейхи ва салям. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.